Пловдив се готви трескаво за 12 януари. Репетициите като сутринта на 30-метровата кула, която ще е сцена на ключовото събитие при откриването на Европейска столица на културата 2019. Настроенията в града обаче са противоречиви. Критици недоволстват, че ремонтите в града не са довършени, а центърът прилича на строителна площадка. Но така или иначе ще се запомни, ще е красиво, вярвам, че ще е така, но на две крачки от кулата в момента се намираме на площада, който заради вятъра са паднали загражденията и се вижда всъщност, че изглежда ужасяващо. Не се прави за по-добро, за по-хубаво да стане. Не може всичко да стане изведнъж. Не може да стане. Според кмета на града Иван Тотев, течащите в момента ремонти няма да попречат на доброто представяне на Пловдив, но не и според критиците му, за които в културната столица на Европа няма най-елементарното – зали за културни събития. Какво е посланието ви? Заедно. Това е един огромен проект, който се случи, защото много хора с различни характери, различни виждания, различни гледни точки работиха заедно. И заедното е това, което отличава, може би, Пловдив от другите градове. Все пак това е града, в който се е случило съединението. Пловдивчани са направили де-факто съединението. И ние всички знаем, че можем да бъдем много, много разногласни понякога, много шумни, може да се караме малко по-южняшки повече, но в важните моменти Пловдив и пловдивчани са заедно. Това наблюдавахме и тук. Аз обичам много Пловдив и наистина боледувам за Пловдив, защото хората му, те са хора с душа и дух. Те са хора, които са готови всичко да направят дори за една теревичка. И много ме възмущава и да повторя боли, че нашия кмет не използва енергията на тези хора. Критики се чуха и по отношение на бюджета на откриващото събитие. Спектакълът струва близо 2 милиона лева, но за радост Иванова от фондация Пловдив 2019 усилията си струват. Като човек, който се занимава с реклама, абсолютно отговорно мога да заявя, че това не са много пари за нищо. Това са пари, които наистина привличат аудиторията от цяла Европа и извън Европа да погледне към нас. И е факт, че това се случва. Мисля, че по принцип Европейска столица на културата е много добре за Пловдив, защото от перспектива на Германия, мисля, че малко хора знаят Пловдив. На 12 януари от 19 часа 30-метровата кула, тежаща 200 тона и която е на 5 етажа, ще светне в пълния си блясък. А гениалният Теодоси Спасов пръв ще огласи сърцето на Пловдив. За вас Пловдив какво е? Любимият град. Да, как звучи той в вашите представи? Като каква музика? То по-скоро е над музика. Това е полет. Да. Едно извисяване. В събота центърът на града ще бъде затворен за автомобили.